А сега към една от водещите политически теми за страната. И днес процесите в ДПС продължават да са в центъра на вниманието. След като вчера почетният председател на партията Ахмед Доган се срещна с част от ръководството и днес се очаква в къщата му край Росенец да пристигне и Делян Пеевски. Подробностите сега ще ни разкаже Цеца Алексова. Здравей, Цеца! Здравей, Марина, от парк Росенец. Тук все още е спокойно, но дали ще остане така през целия ден, предстои да разберем, предвид появилата се неофициална информация, че днес на среща тук ще пристигне председателят на партията на ДПС, Делян Пеевски, Йордан Цонев и други народни представители. Да припомня, че вчера близо 3 часа продължи срещата между почетния председател на ДПС Ахмед Доган и част от ръководството на партията. Тук бяха и депутати, които гласуваха срещу проекто кабинета на Росен Желязков, въпреки желанието на председателя на партията Делян Пеевски преди 2 дни. Сред присъствалите на срещата вчера бяха и част от авторите на отвореното писмо до Ахмед Доган, които настояват връщането на партията към, цитирам, нормален начин за взимане на решение. Според другия председател Джевдет Чакъров, който вчера, веднага след срещата, застана пред нас медиите, съвсем скоро ще има официална позиция и на Ахмед Доган. А да припомня, още вчера във Фейсбук беше създадена група, озаглавена «Аз подкрепям Доган». Там беше качена и снимка на почетния председател с всички негови съпартийци, които бяха тук на официалната среща в Росенец. И още вчера след срещата Рамадан Аталай заяви, че не очаква днес да има среща тук между Ахмед Доган и Делян Пеевски. Дали обаче такава ще има, ние оставаме и ще проследим. А сега предлагам да видим подробности от вчера. Първите автомобили с депутати на ДПС започнаха да пристигат в къщата на Ахмед Доган в Росенец малко след 10 часа. При почетния председател дойде и единият от двамата председатели на партията Джевдет Чакъров. 3 часа по-късно срещата приключи с решение. Връщане назад няма. Занапред, нали, трябва да се възстанови тази нормалност. Според събралите се в Росенец през последната година, решенията в ДПС не се взимали с обсъждане. ДПС не функционира в момента в нормалния си вид и съдържание. Необходимо е да се върне към нормалността по отношение на функционирането, което имаме предвид автентичното истинското ДПС с функциониране на колективните органи, диалог, нали така, визия, обсъждане, взимане на решения, които проистичат от колективните органи съобразно нормите в нашия устав. Народният представител Джейхан Ибрямов, който преди дни беше изключен от парламентарната група, пусна в профила си в социалната мрежа своя снимка с Ахмед Доган, под която написа: ако някой си мисли, че Доган е минало, значи няма бъдеще в ДПС. Вътрешното напрежение в партията се зароди след изборите, а гласуването на проекто кабинета на ГЕРБ го разпали допълнително. 2 депутати бяха изключени от парламентарната група. Освен в подкрепа на първия мандат, 2 председатели се разминаха и във вижданията си за възможност за съставяне на редовно правителство. В парламента Делян Пеевски опроверга твърденията, че е в конфликт с почетния председател. Разумно е с господин Доган двамата да бъдем заедно. Това искат и организациите. ДПС ще бъде монолитно и ние с господин Доган ще бъдем заедно. По предварителна информация, възможно на среща при Ахмед Доган да отиде и другия председател – Делян Пеевски. Това са манипулации. Не вярвам, след като вече е решено, че връщане назад няма да има други срещи. Очаква се официална позиция и от Ахмед Доган. А бъдещето на движението е сред основните въпроси, които разискват политолозите. Развръзката може да изглежда като разбиране, но на електорално равнище нещата никак не са толкова прости. С изборите, които най-вероятно ни очакват скоро, всичко това, което се случва, ще има неизбежен резултат върху избирателите, избирателното тяло на ДПС. Просто няма как да се мине без щета.